Вестник 168 часа и History Channel представят DVD колекцията Великите шпионски истории. Непоказвани до сега документални кадри и шокиращи разкрития. Личности и организации, които промениха света. Шпиони, анализатори и тайни служби. Кои са те? Нови отговори на старите загадки. От 18 октомври всяка седмица. Великите шпионски истории с Вестник 168 часа.